Здравейте! Днес ще си поговорим за новите апдейти, които Canva направиха. Те преди около 3 месеца от записването на днешното видео обявиха, че Canva ще има нов апдейт, по различен начин ще изглежда, но преди 3 месеца го пуснаха за една малка част от хората, които искаха да тестват новата визия на Canva. Но напоследък започва апдейта масово вече на всички акаунти и реших да запиша това видео, за да може да се ориентирате по-лесно в новостите, които Canva са въвели в интерфейса, инструментите, които са. Аз ги разгледах, надявам се да успея да покажа всички новости. Ако нещо има в последствие съм пропуснала, ще го добавям. Но сега ще споделя моя екран, за да може да ви покажа новия начин, по който изглежда Canva и как се работи с нея. Това е новия начин, по който изглежда Canva. Няма да се стресирате, има няколко новости, но според мен е въпрос на, как да кажа, на тренинг, за да ги усвоите нещата. Наистина ще се опитам да ви разходя из новия интерфейс на Canva, за да може по-лесно да се ориентирате. Както виждате, тук вече не е в дясната страна място, откъдето ние правиме новите проекти, или примерно когато имаме поле, което ние трябва да нагласяме. Единият начин е ето тук от лявата страна Create Design, или ето тук отдолу в тази лента може да намерите Custom Size и съответно от тук да нагласите. А тук, когато дадете More, може да виждате различни размери, примерно на популярни размери. Примерно, ако правите за социалните мрежи различни постове, тук за различни документи и така нататък. Но реално, както работехме преди с нагласене на работно поле, бутончето е от лявата страна, ето тук Create Design. И съответно избирате Custom Size. Ето тук в тази лента има Custom Size, който примерно на нас ни беше необходим, нали, за да нагласяме нашето работно поле. Тук си нагласяме параметрите и тук избираме, нали, в инчове, пиксели, милиметри, сантиметри, в какво ще бъде нашето работно поле. Така че това е различното, което е в Canva. Другото различно нещо, което е ето тази лента. Реално ето тук се визуализират, нали, нашите проекти, които сме работили. Но ето тази лента, между другото, за мен може да се каже, че доста практично изглежда, защото тук реално вие може, ако си имате, примерно в Projects, ако имате папки или сте си подредили вашите проекти по някакъв начин, аз ще отворя моя Project папка, за да видите. Аз, примерно, съм си създала папки за различните неща, които аз правя, за да има, нали, някаква подредба. И, примерно, за да не влизате непрекъснато в Projects, ако тук искате, примерно, да са ви закачени, примерно, някои файлове, с които най-често работите, реално, ето тук, нали, са всичките проекти, които, примерно, са моите, ето тук, сега ще се върна на главното. Тук на целия ми работен плод, те са, нали, разхвърляни в зависимост как съм ги отваряла. Ако искам, примерно, да са ми видими, ето тук да са пиннати, така да се каже, да лесно да имам достъп до тях, идваме, примерно, ето тук сега на този файл и трите точки му давам Star. И когато му дам Star, то ще се качи ето тук и реално ще се закачи най-отпред на първите места и аз лесно ще имам достъп до тези неща, с които и файлове, с които аз работя. Така че тук може да си ги подреждате, примерно файловете или папките, с които най-често работите. Тук също може да си направите секция, нали, примерно да си кръстите, примерно тениски. Пък то не пише на български. Така, тениски, може тази секция и съответно, примерно с
при тегляне вие може да си преместите в дадената секция и така по този начин да си ги подредите тук отпред, да са ви, нали, да имате някаква подредба на проектите, което също ще улесни нали, целият процес, по който вие ще може да си намирате проектите. Така че това нещо за мен е доста, нали, практично нали, от това по какъв начин вие да си редите проектите и да работите по-лесно да ги намирате. Тук са ви реално в папката проектите, тук са темплейти, това са, нали, неща, които вие ще може да си ги разглеждате. Сега ще отворя един проект, за да може да работиме върху него. Сега ще дам един Create Design. Така, Custom Size. Ето този ще дадем някакъв A4 формат. В случая, в момента, тук също изглежда по абсолютно различен начин на нашето поле, в което ние правиме дизайни. По принцип, ето така, вижте колко по-изчистено изглежда, нали, полето. Вие ще може, нали, когато си отворите, имате много повече пространство и виждате, нали, проектите, които правите. За да ви се отворят ето тези, нали, страничната секция, която, нали, преди се е виждала, просто трябва да натиснете върху дадената иконка тук, в зависимост дали искате дизайни, дали искате елементи, да ги виждате. Така че по този начин то се фиксира. Ако искате пак да махнете тази лента, тук от хиксчето реално прибира и вие ще имате реално много повече, по-голяма визия, нали, на вашия проект. По-скоро са освободили пространство на работното поле, за да имате по-голяма видимост на вашите проекти. Хайде сега ще тестваме, тъй като тук имаме, нали, пак също промени в визията. Сега ще дам примерно някаква картинка. Дай да видим ето това. Да, това сега е картинка, която примерно виждате лентата как отгоре ни се появява по различен начин. И примерно сега ето тук идва, когато искаме примерно да направим някакъв едит на тази картинка, идваме тук на Edit. Така, ето виждаме картинката, когато натиснем Edit, вече тук си виждаме, нали, Magic Studio, това с което ние работим, тук са другите ефекти, аповете и така нататък. Тук има една разлика, примерно с Adjust. Преди Adjust, нали, ако искате да коригирате цветовете на някакво изображение, чакайте да взема една друга картинка, че тази няма да мога да ви покажа, ще взема някаква, която съм правила, за да мога да си поиграем с ето, примерно ето това. Така, с това цветенце ще ви покажа, нали, как може да коригирате, защото по различен начин се виждаме на Edit Image и на Adjust. Реално вече тук ви се отваря тези параметри, които вие може да си играете с цветовете, нали, с цветовете и нагласането на, в смисъл, ако искате да го правите по-контрастно, нали, по-хубави засилени цветове. Adjust вече ви се вижда по този начин. Ето тук може да, нали, да си коригирате, да станат по-ярки и по-наситени цветовете, така че от тук може да си контролирате нещата. Ето тук също има някакви други такива, които са различни начини, по които променя. Може и автоматично да му дадете, но аз мисля, че не се получи много добре с автоматично, така че аз ще го върна. Даже ми сложи някакъв фон, което, нали, не е желателно. Значи, това е, когато искате да направите, нали, редакция, идвате вече ето това Edit и тук са ви Magic Studio и всичките елементи, които, нали, сме ползвали преди това. Тук директно има също и за премахване на бекграунд, сложи до просто директен бутон, в който, нали, можеш да премахваш бекграунда, така че тук директно може да си премахнеш бекграунда от директния бутон. Тези другите неща са си същите. Това е, нали, за рамки, това е за заобляне на гълчетата, това е да кропнеш изображението. Реално тук
нали, дава някакви по различен начин, по различен размер да си кропнеш дадено изображение. Така че това също е добре. Ето тук има и expand, реално да го увеличиш изображението. Това е за анимация на изображението и позиция. Реално тук няма какво да, нали, да е нещо по-различно от нещата, които на вас ви трябват. В смисъл, това е изгледа, не е нещо, нали, което би трябвало да ви затрудни. Тук също на Resize, тук може, нали, пак да си направите Custom Size, да промените размера и така нататък. Това не е нещо, което нали, било по-различно. Тук също има, примерно, при запазването, видях, че има, нали, когато му даваме да го свалиме файла, Download, и ето тук видях, че има нова функция, примерно може да зададете, нали, да не е прекалено голяма файла ви, може да зададете някакъв лимит, в който искате, нали, в смисъл файла ви е в определен размер. Така че тук това аз поне го виждам като ново нещо. Тук е да си отбелязвате, нали, ако искате да ви е с прозрачен фон изображението, когато е PNG, и съответно си го сваляте. Така че просто е въпрос на, как да кажа, на това да свикнете да работите с новата визия. Така, когато сте в работното поле, но пък искате да видите другата част, където са ви, примерно, папките и другите нали, файлове, идвате ето тук на трите точки и то ще ви отвори реално това меню, където вече може тук да си видите, нали, примерно, ако имате папки с документи тук, където са ви другите проекти, реално на трите точки, за да ви се отворят проектите, другите, които реално не са. Когато искате, примерно, пак това, примерно, да се прибере, просто му давате хикса или отново пак на трите чертички да ви отвори. Нали, примерно, искате да си отворите някакъв друг файл, по този начин реално ще може да го контролирате трите точки и то ви се отваря. Съответно може да си отворите нали, друг проект. Тук също, когато ви се отвори, ето през файл може да направите пак нов дизайн, нали, да видите другите папки и така нататък. Така че и от тук може от файл също да си търсите различни други проекти. Така че това са горе-долу новостите. Просто е въпрос на време, за да свикнете с тях и нали, да ги затвърдите, защото аз знам наистина, че всяко ново нещо, което се промени, човек просто трябва малко навик, за да свикне с новата визия. Така че това са новостите, които поне аз открих. Надявам се, ако, разбира се, има някакви нови неща, ще се опитам да ги споделям с вас. Но се надявам това видео така малко да ви насочи, да не се обърквате, ми просто да поработите малко с новата визия на Canva и сигурно ще свикнете. Така че това е от мен.